този трак до края, ако ще е да става късо съединение. Влизам с взлом и не чакам одобрение от критика, не ми пука от оценката му за моето умение. Казваш, че музиката, която правя е твърде брутална в твоята глава. Лириката ми се възприема като нормална. Питаш ме защо не съм се реализирал през всичките тези години. Даваш съвети да окрутявам своите рими, да правя леки инструментали, да засягам други теми и така да привлека интереса на шибаните медии. Да, обаче аз съм човек, на който му пука за маняците. Затова ме ди цялата хип-хоп култура. Целта ми не е да бъда поредния грандоман, който позира или лъскав клон, наречен краля на ефира. Музиката ми не става за стриптиз, но за зачукане. Маняците възприемат като фаза на изкъртване. Ако се кетеш, подай ми ръка и ми говори на ти, защото не мога да бъда позора в човешките погледи. Не мога да бъда копия на някой, да изигравам ролите си на улицата. На сцената мога да бъда себе си. Това съм аз, такъв какъвто мога да бъда, такъв какъвто съм. И не мога да бъркам реалността със сън. Хардкор рапа не умира, независимо че в България от малко хора се разбира. Хардкор рапа не умира, не умира. Взирам се, не виждам никаква промяна. Интерес към тази музика, както винаги отново няма. И точно в този момент ти ми даваш знак, че трябва да улекотия бита и баса този трак. Не, аз не съм от тези, които ще позволят това. Ако ще е да правя музика само за моите хора, ако ще е да пиша текстове само за себе си. Изминал съм дълъг път и не мога да продам задника си. И то на някой, който възприема всичко това като бизнес. Когато ние сме правили хип-хоп, той е служил може хип-хоп. До гуша ни е дошло от позори и тарикати. Наслушали сте се вече на фалшиви маниаци, които изкачат от нищото и започват да парадират, като усетят трудно. Пак в нищото се скриват дървета без корени, които непрекъснато хвърлят сянка. Започнаха да наричат рап модерната чалка. Хардкор рапа не умира, независимо че в България от малко хора се разбира. Хардкор рапа не умира. Много рапъри излезнаха, много хора се прочуди. Зулиха гащите, хванаха микрофона и се надуха. Чакай малко е, фейс контрол. Какво става като се чуе думата рап? Се разбира порнография. Аре викам всяка жаба да се знае геола. Аре викам всеки да не посяга към микрофона. Научил се да говори в ритъм и вече рапър станал. Излезнал на ефир и чак пачка хванал. Публиката се разлезе, половината станаха изпълнители. Имам чувството, че не останаха слушатели. Понякога имам чувството, че хората са поудели. Рап пропяха даже и малките пантери. Черните партията се превърнаха на бал без маски. Истинския хип-хоп, къде е неговото място? Отвръщаваме начина, по който се пропагандира в днешно време. Под рап какво се разбира и какво се показва на ефира. Хардкор рапа не умира, независимо че в България от малко хора се разбира. Хардкор рапа не умира. Шибани позиори, когато вие сте си пиели млякото и сте си криели да гледате порно, ние пиехме водка и правихме рап, мамка ви мръсна. Хардкор, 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 хардкор.